Ето, приятели, капсули с хиалуронова киселина, хиалуронова киселина, 120 броя, са вътре за 120 дни, по едно на ден се приема. Сега една госпожа ще дойде да си ги получи. Кода на продукта 305-27. Може да поръчате и вие. Сега в момента има и промоция. Сан Бернард, немска фирма, препоръчва този продукт. Ето Сан Бернард, производителя. Препоръчва при забавяне процесите на старение, на ставите и кожата и при суха и дехидратирана кожа. Видимо подобрява еластичността на кожата, проблеми с роговицата и епителните нарушения при сухи очи, възстановяване при артрози, артрити, скованост и болки в ставите, подобряване хидратирането на ставите и изграждането на крущяла. Съдържа се вътре хиалуронова киселина 400 мг и витамин С 80 мг. Хиалуроновата киселина присъства в всички тъкани, като най-висока концентрация е в кожата и хрущялите. Приемът и подобрява хидратацията, еластичността и тургора на кожата. Видимо намаляват бръчките, кожата придобива стегнат и свеж вид. В комбинация с витамин С се стимулира синтеза на колаген и се забавят процесите на старение. Има огромна хигроскопичност, задържаща 100 пъти повече от обикновеното си тегло, дефицитът и води до повишаване на триенето и износването на ставите, на ставната повърхност. Подобрява се хидратацията на очните и на очите. Хидратацията на очите се подобрява и поддържането структурата на очната ябълка. Но важно и съществено значение играе за мускули, стави, сухожилия, артрози, схващания. И за това госпожата, която е поръчала 2 броя, сега ще дойде да си вземе, защото когато има дефицит на този продукт, се получава повишаване на износването на ставите. И за да не се износват ставите, обича да си ползва този продукт сега, като е на промоция. Си го купува на половин цена и затова купува 2 очки.